Хей, здравейте, приятели, това съм аз, Бертон, и ето, че е време отново да се впуснем в света на Hogwarts Legacy. И какво се случи в последния епизод? Ами научихме Круцио. Ако се чуете как, може да видите на линкът горе в дясно. А днес най-накрая се впускаме отново по следите на основната история и ще намерим къде е изпитание номер 2. Стига толкова приказки, скачаме в играта, за да видим какво ни чака. Отиваме в стаята, където са нашите учители, професори, и да видим какво ще ни кажат те. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. Да, тук съм. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I do. I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rokууд Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. Да чуем. You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known. I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard. I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction. Добре, да започваме. Да, имаме някакви лоши новини. I'm sorry to tell you that Victor Rokууд, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rokууд Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Ще ни трябва късмет. No time to waste. I'll meet you at Rokууд Castle. Хубаво, значи все пак ще ми помогнеш. Revelio. Доколкото е възможно да им помогнеш, разбира се. Окей, отиваме до замъка на Рокууд, който се намира... Я да видим къде се намира. Къде е нашата следваща задача? Интересно, не виждам никакво обозначение. Предполагам, че след малко ще ни опътят. Или трябва да излезнем от тук, което също е вариант. Да, ето че имаме нов квест. Чудесно. Вече имаме локация, да видим къде трябва да се озовем. Оху, чак тук. Ами, ще се срещнем директно там. До след малко. Ето, вече се намираме точно пред замъка Рокууд. What's going on here? Professor Rokууд was right. The place is crawling with Victor Rokууд's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Така да бъде. Трябва да бъдем явно малко по-предпазливи.
Което означава, че ще ни се наложи да работим. Упс. Да бъдем скрити. Този ще мога да го ликвидирам. И така. Ще имаме нужда от тези полшанки. Я да запалим на бързичко. От другата страна също има нещо. И онези ще идем да ги видим. Тоталнахме ги. Нещо тук има ли скрит специално за нас? Там има нещо за вземане. И ще го вземем. Тук вътре няма. Само пари. Също интересно. Вътре си има цял лагер. Което означава, че ще имаме доста работа с тях. Absurd, isn't it? Ranrock wants us to find the child. But which child? We could take every child we find to Ranrock. Eventually we may get the right one. Cool. Sounds like a lot of work. Perhaps we just... Този скил за убиването на двама едновременно е уникално добър. И върши много добра работа. Тук има ли нещо по тези палатки? Няма, за съжаление. Ами, продължаваме в такъв случай. You can't stop Ranrock's rebellion! You don't believe you can defeat me, do you? Levioso! Я да видим. Къде си ти? Защо не те виждам? Професор Фикси знае работата. Окей, още един такъв potion. И нещо, което не е от чак такова голямо значение. Там долу има някакви животни. Няма сега да ги търсим, разбира се. Предполагам, това е идеята. I'd known your plan was to dig up half the country. I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too.
Professor Rokууд said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Тук нещата са сложни. Добре, идеята е... Май няма да преминаваме тихичко. Докато си направим магийките... Ау! Ако се получат нещата, но просто няма да стане толкова бързо. Лошото на Круциото е, че не прави абсолютно никакъв демидж. Тези са отново по-силни от мен. Окей, този го съборихме малко, не... Май Круциото все пак нанася някакво поражение. Поправихме се и то при положение, че не бяхме загрели. Справихме се. Не използвахме абсолютно всички неща, които можехме. Трябва да се науча да си използвам полшенките, защото не го правя. Не използвам абсолютно нищо, а трябва. Имам растения, които биха могли да ми помогнат. Имам полшенки, които биха могли да ми помогнат. Толкова много неща, просто не ги използвам. Така че, от сега нататък ще се опитвам във всеки един такъв по-сериозен двубой. Това беше отново за някакво проклятията. Ще се опитам във всеки един по-сериозен двубой да си използвам нещата. Но това е готин аутфит. Интересен стянт. Жалко, че е по-слабичък. Би трябвало тук да има и още нещо. Защото не ми го маркира като готово. Като проучено. Което означава, че не сме събрали всичко. Може би тук има и още нещо. Да. Мисля, че това е всичко тук. Успяхме да посъберем това. Тук сме изпуснали нещичко. Малко парички. Нищо, кой знае какво. Ами да потегляме в такъв случай. Предполагам, че пътя ни е по стъпалата нагоре. Първо искам да видя дали тук не се крие нещо, което бихме могли да вземем. Не, по-скоро не. Там има нещо. Отново малко сребро. То е злато. Тесно. Тук е нашият път. Цъкам Ривелио доста често, защото не искам да изпускам нищо. Ау. Ривелио. Ти как се озова долу, приятелю? Има ли
нещо? Няма. Окей, добре. Мога и аз да слизам в такъв случай. I suppose that's the quick way down. Те са 3. Къде е третото? To those symbols on the walls. There is. I've seen symbols like these before. I need to find all of them, then cast at them quickly in succession. Лесна работа. Единственото, което искам да проверя, дали тук не се крие нещо, което може да вземем, но не. Очевидно не. Време е да влизаме в замъка. Goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Те очевидно са намерили малко по-лесен начин за влизане. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Това може ли да ми направи нещо? Не. Трябва пътят ни да е от ето тук. Добре, имаме злато и съндък. Кой ми говори? Аха, ето те. Има ли нещо, което мога да взема? Professor Rokууд, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No! Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be! And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Готов съм. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Ами, добре. Професор Фиг. Чао! I would join you if I could. Revelio. Revelio. Вече сме по пътя за второто изпитание. Отново ще има... Струва ми се... различни... пъзелчета, както всеки път в интерес на истината. Добре, тук активирахме нещо. Чудесно. Ти какво си? Теб можем да те поместим. Окей, да кажем, че можем да те оставим тук. To reposition that pillar to climb out of here. Я да видим тук дали няма да се появи нещо. А, има бе. Тук някакъв съндък се появи. Той е в
Добре. Как можем да го преместим? И къде трябва да го отнесем? А може би просто трябва да го сложим там? Може би от тази страна трябва да минем. Да. Има значение. Тук няма нищо друго за вземане и продължаваме. Вече излязохме от готини ескалатори. Почти всяка зала има някакъв секрет. Както виждаме, там има също един, който ни води до това малко съндъче, което абсолютно нищо не ни дава. Въпросът е как да се качим на този тук. Тук имаме окей, не се прави така. А може пък да успеем да се качим там, след като активираме тази точица тук. А може пък и това да е нещото. Нямам никаква представа. И това тук е затворено. That pillar is blocking the path. We'll need to move it. Това, ако го сложим ето тук, ще можем да скочим. Длъжен бях да опитам. Нямам представа как да го взема. Просто нямам. Това го взех. Тук има още нещо, което можем да го вземем. Така, ако евентуално го направим по този начин. Ура! Не, че си заслужаваше, но важното е, че успяхме да го вземем. Тук има ли още нещо за вземане? Защото и тук можем да минем вътре. Съндък? Няма. Там съндък? Също няма. Супер. Радвам се, че успях все пак да се преборя и трябва да вляза тук, за да мога да премина. Така. Тук ще има бой. Трябва да си подготвя обаче магиите. Тези не се блокират по никакъв начин, което означава, че мога евентуално... Тази магия може би ще ми свърши някаква работа. Круциото няма да ми свърши абсолютно никаква. Следователно ще си добавя и тази и
Да кажем и тази. Да опитаме пък да видим. Охо, това си цяла арена. Пожелайте ми успех. Ау. За малко да падна. Сендо изобщо не му върши работа тук. Добре. Справихме се. Я да си взема и това парче от древна магия. И да продължаваме. Ей, чакайте малко. Тъй като вече имаме Круцио, можем да си използваме и точките от тайната магия. I believe I need to proceed to the left here, but how? Тук имаме ли нещо? Нямаме. Revelio. Чакайте, тук долу имаме също нещо, което можем да вземем. Просто е от тук ли да... Добре. Случват се и такива неща. I believe I need to proceed to the left here, but how? Ето каква е историята. Вдигаме го това чудо и го оставяме ето тук, след което завъртаме, вземаме, идваме отново тук, удряме и продължаваме натам. Май не е чак толкова зле. Как се движат, как плават. Така. Тук нещата отново изглеждат любопитни. Меч само ме преследва. Я да видим. Единия го размазахме. Ето ти и теб. Лесна работа. Сега и с теб се отнем. Сендото изобщо не им влияе. Лесна работа. Доста бързо успях да се справя с тях. Да видим. И там отзад има един съндък. Горе също има един съндък. Какво можем да направим тук?
това се завъртя до такава степен. Какво ми дават? Нищо не ми дават по този начин. Може би трябва да вляза вътре. А може би не. Всъщност имам идея. По-вероятно е да трябва да го изтегля това чудо. Ето, точно по този начин. Лесна работа. Така, обаче тук, за да успеем да минем, отново ще трябва да завъртим. Честно казано е малко разочароващо, че не можем да намерим абсолютно нищо полезно. Ау, как съм местил. Вратата. Тук долу има нещо, което можем да вземем. Няма нищо, което да не е по-силно от това, което имаме в момента. Имам предвид като оборудване, като гир. Тук ми прилича малко като на арена. Не малко. Право съм прилича на арена. Само да ми каснеш. Това беше лесно. Дали бяха просто с цел да ме разконцентрират или нещо такова? Дали отново има някакъв съндък, който мога да използвам? Добре, да видим. Какво го изпуснах? Трябва просто да сваля долу. И би трябвало да е достатъчно, да. Ето че успях. И отново зелено. Нищо интересно не ми дават. Тук пък ще направя пари. Я да си сменя магията, защото тази определено не ми върши никаква работа. Не е лоша за други врагове, но не е също тези. Това може би означава някои неща. Или по-скоро означава едно нещо. Ще си имаме проблеми. Я да видим какво можем да използваме тук. Можем да използваме евентуално някои от тези магийки. Тоест не магийки, ами полушенки. Искам да го приключа първо от този големия, за да мога да се успокоявам за...
предполагам, че ще трябва да вляза отново вътре. Окей, с този се справихме. Остана ми само този малкия. Но и с него би трябвало да няма проблеми. Готов е. Добре, я да видим. Тук може би ще трябва да се добавим и още една магия. Защото последния път имаше си познал, приятели. За момента лесно се справям. Това да много говоря. Защото и магия не се беше презаредила, за съжаление. Ау. Добре се справям, но поне за момента. Я да е малко да го разкършим с Asian Magic. Сме готови. What a relief. Успяхме от първия път. Тук няма нищо за вземане и продължаваме. Нашият път е натам. И това мисля, че е края на нивото. Поне обикновено е така. Правим месен дъче. Дайте ми поне нещо легендарно, ако обичате. Но не. I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed.
that we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Имаше и сини и червени оттенъци. Тоест беше някаква неопределена. А я да видим. You're back. And in one piece, no less. Окей, да говорим с него. It is good to see you again. Professor Rokууд told me about what happened at Rokууд Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? Нека да попитаме какво се е случило. What was the glowing strand that Isadora pulled from her father's chest? It was pain. You will understand more about her actions as you complete the trials. Добре, явно не иска да ни кажат. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. Нека говорим и с професор Фик. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Ето, че най-после има смисъл от шалани. Приключихме още една задача. Предполагам сега ще започнат да идват разни писма, защото нови квестове са активни и така нататък. Но да,
Искам да ви кажа, ако ви е допаднало това, което сте видели, не забравяйте да ударите един subscribe, ако случайно все още не сте го направили. Би било страшно полезно за мен, ако натиснете и лайкчето, разбира се, и камбанката, ще е повече чудесно, така няма да изпускате и бъдещи епизоди. За камбанката имам предвид. Да, както казах, сега идват вълни от разни писма, но да, за тях ще чуем малко по-късно в другия епизод, вероятно. Да, стига толкова от мен, благодаря ви за това, че бяхте заедно с мен в това приключение и ще се видим следващия път. Чао, чао! И да не забравя, напишете в коментарите, харесва ли ви историята до момента. Окей, да, както казвам, стига толкова. Чао, чао и до следващия път. I have been asked to teach you the exploding charm, Bombarda. Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class.